Как да си изберем тибетска купа? Основно купите се делят на ръчно изработени и на механични или фабрични, както има и такива само за декорация от Тему и от Алиекспрес. Купа, която не е добра. Звукът умира бързо, няма дълъг звук и вибрации. Чува се металически резонанс, остър или кух звук без дълбочина. При въртение с чукчето звукът репери и почва да прескача. Другото, което може да има двойна нота, което означава, че самата купа, ако е ръчно изработена, няма равномерна дебелина. Такъв тип купи са много подходящи за декорация, но реално за терапия, дори за домашна употреба, може да ви напрегне повече, отколкото да ви хармонизира. Добрата купа има чист и стабилен основен тон, който продължава дълго след удара. Звукът се разгръща плавно и изпълва пространството. При въртение вибрацията остава равна и стабилна. Ако я поставите в дланта си, ще усетите как резонира в тялото ви. Как да определиш коя купа е за коя чакра? Има много безплатни приложения, с които можеш да тестваш купата преди да я купиш. Как вървят нотите по чакрите? Първа чакра е до, ре, ми, фа, сол, ла, си. Но как вървят на приложенията нотите? Първа чакра е С, после е Д, Е, Ф, G, А, Б. Ако ще ползвате купата за себе си или терапевтично, най-добре е да търсите купа с чиста нота. Но ако искате да я ползвате за енергийна трансформация, за активация, примерно на кундалини, може да търсите купи с ноти, които са малко над основната нота. Примерно F+, G+. От практика мога да ви кажа, че тези купи работят доста добре. Също така, ако искате да се здобиете с хубави купи, като тези, които се водят full moon купи и са правени по пълнолуние, заповядайте с мен на ретрит в Индия до година февруари, скоро ще обявя събитието. Освен всичко останало, ще можем да си купим много купи на много добра цена. Ще имаме 50 кг багаж, така че можем да го използваме пълноценно. А ако искате да усетите силата на звука по-скоро, заповядайте в неделя в студио Аура на Слънцето от 17:30 да усетите силата на звука, както и силата на кундалини дишанията. Надявам се това видео да ви е било полезно. Ако съм пропуснал нещо, моля напишете в коментар какво е то. Благодаря ви, чао и до скоро!